В емисията ще видите. Служителите на затворите отново заплашват с протести. Над 5000 семейства не са записали децата си на училище. Русия нарече обвиненията за случая с Крипал театър на абсурда. Добър вечер! Ви гледате новините на телевизия Канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Велика събота е. Днес е последният ден от страстната седмица преди Възкресението. На Велика събота църквата възпоменава телесното погребение на Исус Христос и слизането му в Ада. Църковното богослужение започва рано сутринта и продължава непрекъснато през цялата събота, така че последните съботни песнопения се сливат с Възкресението в неделя и свършват призвуците на Тържественото Христос Воскресе и отговора Воистина Воскресе. Празникът е свързан с оплакването на Исус Христос и погребението му от майка му Света Богородица и жени носещи миро. Гробът му бил запечатан и пред него поставен на по обичая на юдеите, Йосиф и Никодим снели пречистото тяло на Господа от кръста, обвили го с пелени с благовония и го положили в каменен гроб в Йосифовата градина, която се намира недалеч от Голгота. Първосвещениците и фарисеите знаели, че Исус Христос е предрекал възкресението си. Не вярвайки на предсказаното, а страхувайки се да не би постолите да откраднат тялото, те сложили военна стража, а самия гроб запечатали. Положен вече в гроба духът на Исус отива в ада, за да разкъса оковите му и да отвори отново райските двери, изкупил греховете на човечеството. Това се случва на другия ден в неделята, наречена с най-краткото име – Велик ден. На Велика събота се случва и голямото чудо – слизането на благодатния огън. Служителите на затворите у нас заплашват с нови протести заради проблеми в системата. Напрежение породи и нов инцидент с надзирател в Централния Софийски затвор. Цветан Михайлов от синдиката на служителите в затворите в България съобщи, че са били уведомени за инцидента от нападнатия от затворник надзирател. Нападението е извършено по време на конвоиране, на лишен от свобода, по пътя от болницата към корпуса на затвора. Цветан Михайлов заяви, че чувството за несигурност на служителите в затворите се увеличава. От синдикатите отново припомнят, че заради поетите ангажименти към международни организации и Европейската комисия, затворниците у нас имат повече права от надзирателите. Случило се е по време на конволиране на решена от свобода от болницата на затвора към корпуса на затвора. Нямам информация за състоянието на колегата и за последствията от инцидента. Всичко това е наложено от поетите от страна на Република България ангажименти към международни организации. От изявление на министър Цецка Цачева останах с усещането, че тя не е набелязала и няма никакви мерки, които да гарантират ограничаването до разумен минимум на риска от повтарянето на подобни инциденти в затворите, коментира още синдикалистът. Той припомни исканията на надзирателите. Настояваме за увеличаване на щатните бройки, подобряване на условията на труд, осигуряване на необходимото техническо обезпечаване, за да можем да гарантираме обществения ред и си сигур сигурността на служителите. Служителите на затворите в цялата страна извършиха серии от протести и сега заплашват с нови такива заради зачестилите инциденти. Бойно 9-мм оръжие са носили избягалите от Централния Софийски затвор Владимир Пелов и Радослав Колев. Това съобщи заместник към на правосъдието, професор Николай Проданов. По-рано социалният работник Красимир Кръстев, който заедно с чистачката, гонило избягалите, също съобщи за пистолет, носен от рецидивистите. Владимир Пелов стрелял по социалния работник, но той не чул свистене на куршум, затова решил, че това е газов пистолет. Все още не е ясно как бегалците са се здобили с оръжие зад високите стени на затвора. Предполага се, че е възможно да е внесено на части от близки на избягалите затворници. Руският и британският постоянни представители в Василий Небензия и Карен Пиърс използваха примери с домашни любимци и литературни герои като оръжие в своя словесен спор и взаимни обвинения по случая с Крипал. Словесната битка се разрази на заседанието на Съвета за сигурност на Световната организация. Ние сме в театър на абсурда, каза Небензя, определяйки като неоснователни обвиненията срещу Русия, че отровила на британска територия бившия руски разузнавач Скрипал и дъщеря му Юлия. Под смаяните погледи на други дипломати, руският постоянен представител в ООН попита британската си колега какво е станало с двете котки на Скрипал? Какво се случи с тези животни? Защо никой не говори за тях? Тяхната съдба също е важен доказателствен елемент, ако отровата е била поставена в дума на шпионина, каза Небензян. За това ние искаме да се включим в разследването. Каран Пирс посочи, че страната й е започнала сложно разследване и обвини Русия, че се опитва да подкопае международните институции, заели се с случая. Тя сравни желанието на Русия да се включи в разследването с подпълвач, играещ роля на пожарникар. Небензя отговори, че цялата афера всъщност е мега провокация на тайните служби на определени държави. От руското разузнаване съобщават, че в още 20 държави е възможно производството на токсичното вещество, наречено новичок, и е налепо Русия да бъде обвинявана само защото той е на руски язик. Близо 5000 родители не са записали децата си на училище или детска градина, Сочи проверка на прокуратурата. От институцията отчетоха близо 8300 случая, при които родителите не осигуряват присъствието на децата си на училище или детска градина. Близо 1700 човека са глобени или наказани. В 62 случая прокурорите са ангажирали по реда на надзора за законност кметове на общините, които не са определили длъжностни лица за извършване на проверките. Целта на проверката е да се обезпечи конституционното право на децата на образование. Има слаба тенденция на намаление на отпадащите или напускащи училище деца. Това съобщи общинският съветник в Карнобата Мария Генова. Тя е автор на общинската програма за закрила на детето. За съжаление, тези, които липсват в началото на всяка учебна година, все още са значителен брой от българските деца, посочи още тя. Засилва се обаче тенденцията в национален мащаб да отпадат от образователната система деца, които пребивават със своите семейства в чужбина. За съжаление, ам... Право на всеки родител е да променя своето местоживеене и най-често това е економическа миграция, свързана с осигуряване на заетост. Тези семейства в много голяма степен напускат страната заедно със своите деца и те напускат образователната система именно поради тази причина. И това се случва не само в периодите на вакансия, т.е. преди началото на новата учебна година, но и по време на самата учебна година. На Министерски съвет от тази есен е прият механизъм за координация между институциите, които да предприемат по-пълни и всеобхватни мерки за задържане на децата в образователната система. Всички институции, разписани в този механизъм, така успяхме много експедитивно да се организираме, да направим един обход и тези деца, за които имахме информация, че не са обхванати, да ги обходим, да ги издирим, да проучим къде се намират те и поради каква причина не посещават и съответно да актуализираме базата си данни. До този момент след приемането на механизма са били извършени над 500 проверки и съставени протоколи на територията на общината. За много голяма част от тези деца ние установихме, че те имат промяна на местоживеенето поради мигриране от нашата община в други населени места, че са записани в други училища. Открихме и деца, които вече са на прага на навършване на 16 годишна възраст и съответно за тях отпада това задължение за посещаване, задължително посещение. С доста усилия са били успешно задържани в училище десети на деца в тази гранична възраст, което показва, че новият механизъм може да дава положителни резултати. Комисията за защита на потребителите има дежурни екипи за великденските празници, съобщи председател... председателя Димитър Маргаритов. Дежурни екипи в цялата страна ще могат да реагират своевременно, независимо от кое населено място се получи оплакването, каза Маргаритов. Около 20 са екипите на Комисия за защита на потребителите, които по думите на председателя динамично се прегрупират в различните краища на България. По-засилено е присъствието в курортните комплекси, където се развива туристическа дейност. Няма да бъдат пропуснати и пазарите, и търговската мрежа, добави Маргаритов. Кална вода потече от чешмите в бургаския жилищен комплекс Братя Миладинови. Жители на комплекса публикуваха видеа в социалната мрежа с недоумение на какво се дължи матилката и каква вода да използват. Жълтокафявата вода тече и в баните, и в кухните, а хората споделят, че проблемът не е само в една и две сгради в квартала. От сайта на ВК обаче информират, че става дума за локална авария, която своевременно се отстранява въпреки почивните дни. Оттам препоръчват временно да се използва минерална, бутилирана или преварена вода. Международна работна среща по програма Erasmus, проект Learn and Play with ICT, учи се и играе с ICT, се състоя в средно училище Димчо Дебелянов. За срещата в Бургас са пристигнаха делегации от Ирландия, Португалия, Испания, Литва, Харватия и Македония. Училището работи от години успешно по три проекта по европейски програми. Международната делегация от 6 държави бе посрещната с хляб и сол от по-малките ученици в средно училище Димчо Дебелянов. Директорът на училище Димчо Дебелянов Пейко Стоев запозна международните гости с модерната насоченост, начина на работа и мисията на Бургаското средно училище. Днес в него се обучават около 550 ученици от 1 до 12 клас, дневна форма на обучение, 8 ученици в самостоятелна форма и 2 в индивидуална като за тях се грижат 61 високо квалифицирани учители, 6 бакалавра и 55 магистри. Учениците от 9 до 12 клас обучават в профил изкуства, музика, музикален инструмент или пеене. Обучението е специално и индивидуално. Един, учител, един, един ученик, един учител. В училище се обучават и интегрират през тази учебна година 10 ученици с специални образователни потребности, главно ментални. За тях допълнително си грижат специален педагог, психолог и логопед. Фолклорен танцов състав поздрави международните гости, които се насладиха с интерес на българските ритми и народни песни. За добре дошли участниците в международната работна среща получиха поздрав и от вокална формация с ръководител Стевка Комитова, която е ръководител и на проекта Learn and Play with ICT или Учи и играй с ICT. Хиляди служители на Google се разбунтуваха и подписаха отворено писмо, с което настояват интернет гигантът да спре да работи по проект на американските военни. Според тях това уврежда непоправимо бранда като социална мрежа. Проектът Maven включва използването на изкуствен интелект, за да бъдат подобрени прецизността на ударите с военни дронове. Вярваме, че Google не трябва да влиза в бизнеса с войната, казва писмо, адресирано до главния директор Сундар Пичай. Затова искаме проектът Maven да бъде спрян, а Google да подпише документ, че нито компанията, нито подизпълнителите и ще участват в изграждането на военни технологии. В отговор Дайан Грин, която оглавява облачния бизнес на гиганта, увери служителите, че технологията няма да бъде използвана за изстрелване на оръжия, нито за управлението на дронове. Но все пак тези подписали писмото смятат, че Google поставя под риск доверието на потребителите си и игнорира морални и етични задължения към тях. Изграждането на тази технология, за да се подпомогне щатското правителство в разузнаването и може би да доведе до смърт на хора, е неприемливо. Google потвърди, че работи с Пентагона по някои от технологиите за разпознаване на изображение, като част от армейски проект. Хонконг. Градът с един от най-красивите силуети. Планът и проектирането на една сграда се определят както от архитекти и инженери, така и от специалисти по фъншуй. Тази древна китайска философия на позициониране на обекти и сгради в хармония с природата за постигане на благосъстояние е дълбоко вкоренена в културата на мегаполиса. Смята се, че изложението на сградата, формата и разположението на входовете до позицията на мебелите влияе върху просперитета на бизнеса и на съдбата на живеещите в нея. Заради тези разбирания, залегнали дълбоко в културата на жителите на града, специалисти по фъншуй консултират почти всеки нов план за дом, та дори огромни архитектурни и инженерни проекти строени в тази островна държава. Ето защо примерите за фъншуй са почти навсякъде в хонг -Конг. Науката за фъншуй е потушена в континенталната част на Китай по време на културната революция през 1960 година, но прави драматично завръщане през последните Години, особено в южната част. Дори и с оглед на новите технологии, според които феншуи е по-скоро суеверие, днес много корпорации заделят част от годишните си приходи и бюджет за феншуи консултации. Някои от предложенията на феншуи консултантите са елементарни, като например. Къде да се позиционира бюрото на главния изпълнителен директор или поставянето на монети под килимите? Други могат да бъдат по-сериозни разрушаване и реконструкция на различни части от сградата. Когато известната централа на HSBC с два бронзови лъва пред нея е построена в средата на 1980 г., ескалаторите са били позиционирани според желанието на архитектите. Днес обаче те са преместени, за да се предпази сградата от зли духове според фъншуи. Кулата пък на банката на Китай, от другата страна, напълно пренебрегнала добрите фъншуи практики, днес се счита за нещастна сграда, която стои празна през по-голямата част от годината. Светли и великденски празници! Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.